В този брой на ArtStream очаквайте. Новият албум на Ричард Мантърлиев и неговите съмишленици. Как се изобразява музиката в живопис и пластика Динко Ненов и Ивайло Ненов. През очите на животните, нова посока на художника Никола Гулев. Деветият облак, лиричният диалог със света в стиховете на Галина Вълчева. Готвяме от година и половина. Защо го кръстихме Rise Up? Кръстих го Rise Up поради ред събития, които се случиха през изминалите 2-3 години. И тъй като прекалено много започнахме да се вглъбяваме в материалното, мисля, че сме изгубили пътя нагоре. И това беше причината, поради която го кръстих Rise Up. Разнороден е албума. Първо, защото участват доста хора, които идват от различни стилове. Никога не съм се стремял да звуча по един и същи начин или да се фиксирам стилово. Има едно българско парче, което е единственото българско парче, което съм написал на този момент на български. Има балада, има рок, има фънк елементи. Тъй като албумът е доста разнороден и не е фиксиран стилово, да, може да участва в различни видове фестивали, както блуз, така и рок. Защото в основата целият албум има блусарски оттенък и в самото свирене. Моя начин на свирене е блусарски. Дори много хора могат да се препознаят в различните парчета. Има за всеки по нещо. И разнообразието дава възможност да бъде изпълняван на различни локации с различни стилове. Направихме грандиозното представяне на албума в един известен пловдивски рок-бар, тук на центъра. Преди две седмици го представихме и в Стара Загора. Предстоят участия както в Търново, Варна, София, както в страната, така и извън страната. В момента се водят преговори за Румъния да се участват в няколко фестивала. По реакцията на публиката си мисля, че сме улучили така доста добра формула. Хората са много добре впечатлени. И с мощни овации се приема албума на този етап. Аз правих костюмите в бандата. Решението дойде от моя страна, защото според мен една банда трябва да има своя визия, така както има свое звучение, така трябва да изглежда по свой си начин. Стила, в който са костюмите,
е инспириран от мен, от нещата, които правя последно време. Рисувам върху... експресивно рисувам върху ризи, фанелки, поръчка за приятели главно. И така създадах костюмите за тях. Беше ми забавно. Помолих ги да ми дадат по една тяхна стара блуза, която... която, да, изобразих по свой начин. Имахме проблем с подписването на фанелките, защото аз през цялото време всяка една блуза за всеки един я работя по-отделно. Какъв той човекът, така се случват и нещата, нали, по нея. Подписах се и казах, че това все пак е една моя картина, аз мога да се подпиша отделно. Той, да, добре. Видя подписа и казах, ама защо такъв подпис? Това разваля концепцията. И така. Ами много голямо се видя подписа. Може да сложиш един подпис тук на нейната марка тук в средата. Ама чакай вижда... малко, той подписа си влиза вътре в самото няма изображение. Значение. То въобще по никакъв начин не тежи. Добре. Това, което виждам аз като работа с дрехи в последно време, го вкарах върху тях. Не самата музика. Но за всеки един наистина индивидуално работих, даже челиста, когато му дадах блузката, той казва, и се запознах тогава с него, той казва, ама ти виждала ли си ми Фейсбука? И аз казвам, не, нали, не, аз сега те виждам за първи път. И той казва, да, ама това, което си изобразила върху фанелката, то е същото като моята снимка, нали, на Фейсбука. Тогава отворихме Фейсбук и видяхме наистина една спирала, която, едно стълбище, спирала, която съществува и на неговата фанелка. Така че някакси, може би, интуитивно съм усетила характерите на всеки един. Както споменахме одеве, е разнороден албума, имаме и няколко балади в албума и едната специално искахме да вкараме симфоничен оркестър. И поканихме Никола Алкарас да участва с виолончелото, така че да даде този симфоничен звук. Просто искахме да има класически инструмент в баладата. Това дава едно, как да кажа, не дигитално, ами естествено звучение. I cannot eat, I cannot sleep. Oh, did you feel the same way? Don't wanna live without you. That's for sure. I just don't. Кристиан Желев, който е моят барабанист, той свири в доста проекти, свири с Васко Петров, с Олим Павлов, с филхармонии, биг бендови и така нататък. Радослав Пълнов, басиста, той също свири в много проекти. За радост вече не излиза често извън пределите на България, така че имаме вече възможност по-често да се събираме. Сработиха и всички групи, в които участва. Жулиен Кутманов, който е от старата школа кейбордист, също вкара така много, много интересно звучение в албума. И Христо Джолов, който е другият кейбордист, с когото така работим от още по-дълго време. С него записахме един друг мой албум, 2009
2010-та, мисля, че беше 2011-та. И кой е някой да не забравя? Да, и поканеният виолончелист Никола Алкарас. Всеки си има така собствения оттенък, който внася в бандата, което на мен много ми допада и мога да кажа, че съм си намерил хората, с които бих желал да работя за напред. Ричард има, според мен, има нотката, която допълва артиста. Тоест, той има онова финно нещо, което за да бъдеш завършен артист, трябва да го имаш. И прави нещата по много истински и чувствен начин. И достига до сърцата на хората по специфичен начин. Така че смятам, че музиката му е вълшебна по някакъв си начин. Художниците Динко Ненов и Ивайло Ненов, баща и син, представят съвместна изложба «Музика» в галерия «Артистика» в Пловдив. Автентични живописни творби и неповторими дизайни от стъкло изразяват почитта на двамата към най-универсалното изкуство. За мен е голямо предизвикателство, защото сина ми, фактически, който прави пластики от стъкло и от керамика, за първи път това е първата изложба, съвместна с мен. Иначе той има над 63 изложби. Въпреки, че е на 28 години, участвал във всички биеналите международни. Участвал в много изложби в различни страни. С живопис е участвал в Япония, в голяма изложба. Развивайки се в Нов български университет, той мина през много интересни занимания. Първата година се занимаваше изключително с живопис и много го хареса неговата доценка Ани Янева, за съжаление, която почина. След това се занимаваше с керамика при Моника Попова в Нов български университет и всичко това с голямо желание. Но когато ми се обади неговия доцент Константин Вълчев, който е възпитаник на Чехия и наследи ателието на един много голям стъклар в Железния брод, провокира в Израел по някакъв начин това стъкло, защото той го залюби. Аз много обичам движението. Дори когато учих сценични кадри, исках да стана скулптор и кандидатства скулптор. Така. Но може би това, което завърших керамиката, някак си върза и живописта, и скулптурата в керамиката. Ритъма може би живее в мен. Аз от малък започнах, нали, с музикални инструменти също, нали, да свирих на акордеон, след това минах, нали, на ударни инструменти. В момента съм перкусионист, нали, в една група, която се събира така, когато, защото някои хора отидаха в Англия, така малко се разбихме. За мен е някак си ритъма е нещо, което, без което аз не мога. Може би, дори когато съм натихо, аз пак чувам някаква музика. И тази музика някак си ми дава вътрешното движение и може би затова нещата в един момент стоят статично, но те са динамични. Дори в самите петна сигурно има някаква динамика. За тези картини специално са едни големи музиканти, нали, за мен, които допускаха едни по-млади музиканти до тях. Нали, аз отдавна така мога да кажа, че съм с Милчо Левиев приятел, но когато дойде в България и аз участвах тогава в една международна изложба, която се казваше «Импресия» тук в панера. И Милчо, ще спомням, че една година дойде на един бял вял и свирише така, просто за да може по някакъв начин тези хора да усетят, нали, това, което го правят като ритъм. Стъклото е много важен елемент. Той в него съдържа светлина, топлина и крехкост, нежност. До същия момент
той всеки един момент може да се щупи. Значи това е като един човек, който всеки момент може фактически нещо да му стане. Изкуството, светлината, любовта и топлината превъзмогва всичко. Никола Гулев, любопитен, образован и търсещ млад художник, с немалко самостоятелни изяви и отличия зад гърба си, представя нов творчески експеримент в галерия Възраждане. След дълго отсъствие от художествената сцена, авторът се завръща с атрактивна, необикновена и емоционална изложба. Експозиция, посветена на животните. Картините не са просто илюстрации. Всяко животно е нарисувано в характерна ситуация, в необикновено състояние. Всяка картина е придружена с оригинално заглавие, а изложбата е наречена «През очите на животните». Изложбата изначално започна от една картина, направена по поръчка, която беше предложена от Симеон Алексиев. Впоследствие нещата се получиха доста добре, имаше много хубави отзиви. Просто един ден си казахме, защо пък да не направим една изложба, съставена само от животни. Нали, естествено, идеята не е да направим просто едни животни, нарисувани като учебник, ами да изходим основно от емоцията, чистата емоция, представена през животните, през очите на животните. Честно казвам, много рядко ми се е случвало да рисувам животни. Основно само с портрети с човешки лица и фигурални композиции до сега съм се занимавал. За първи път е това нещо, което се случва тук в галерия Възраждане, от моя страна. Животните са, те не са като хората, при тях емоцията е чиста и неподправена. Когато ние хората се радваме, често пъти го прикриваме или не го правим видимо пред всички. Същото е с по-моменти на мъка, да го наречем по този начин. Пак или се прикриваме, или не искаме всички да ни видят. А тук при самите животни, виждате, има се тази емоционалност, има това състояние. За мен беше по-приятно и нещата се случваха по-бързо, по-лесно и отколкото когато се рисува човешко тяло или човешка фигура. Разбира се, използвал съм, да, фотографии на места, за да мога да гледам чисто анатомично, за да изглеждат по-добре и структурно нещата. Да речем при кучето, което е там, нали, при долната. Да речем при заека, който също се вижда там. Се отделя повече време, естествено, композиционно решение, вече технологично, нещата се случват по-бавно, но малко по-бавно. Не мога да кажа, че съм отделил повече време за една от или друга от работите. Започваме, нали, с емоцията и състоянието, след това реших, нали, да подхода и композиционно малко по-различно, за да избягаме от това клише, нали, на илюстративността, за да не изглеждат просто като ни познати снимки на животни от вестници, списания или телевизии. Нали. Вече след като вложим самата емоция и композиция, нещата стават по-картинни, по-приятни и съответно и за зрителя по-интересни. Достоинството според мен е силно изразено при дивите животни, където е при лъва, при тигъра, при леопарда. Там, нали, те самите животни са някакси като символика и по-горди. Нали. Тези два слона се случиха последни, след като вече направих всичките неща. И просто някакси в последния ден ми дойде отвътре сякаш да направя точно този начин на изобразяване на слона. Не знам защо, но ми се стори, че така изглежда много добре и за мен това са двете от най-добрите работи в цялата изложба. Галерия Възраждане е така кавалетно пространство и мисля, че нещата са получили доста добре в пространството на галерията. Дори сте позволили да ви поставят заглавия на работите? Да, аз казах, имам пълно доверие на Сим. Той измисли заглавията. Нали, аз имах предложения, общувахме си, той предложи едно, аз друго. В крайна сметка повечето са негово дело, но все пак е човек писател, поет. Пълно доверие му имам, мисля, че се е справил много добре.
Първо при една технически изпипана картина, при която имаме, да речем, един фотореализъм или хиперреализъм, там се сковаваме едва ли не главно върху самото влияние на фотографското явление и някакси там нещата стават по-сухи и от към колорит, докато когато се работи на Ала Прима, някакси се получават технологично нещата много по-бързо, много по-приятно. Самите цветови съотношения и ефектите самите на четката и на методите, които се използва за създаването на техника Ала Прима, мисля, че са много по-въздействащи за хората, много по-удовлетворяващи за автора. И имат много по-стойностно значение за самото изкуство като цяло. Деветият облак е заглавието на новата поетична книга на Галина Вълчева. Поет, литератор, журналист, преподавател. Рядко днес можеш да срещнеш автор на стихове с такъв усет за лиричен диалог с света и с такава самовзискателност към стихотворния език, пише поетът Георги Константинов, който е редактор на книгата. Никога не тръгвам към писането, към думите, с мисълта, че ще ги събера в цялост, те ще излязат в някакво книжно тяло и така нататък. То е спонтанно, което не означава, че не работя дълго върху едно и също стихотворение. Това е задължително и общо взето дори не, когато преценя, че няма смисъл повече да се редактират, дори приключвам с него. Мисля, че промяната не е толкова стилистична или поетологична. Стила ми си е същия, по-скоро тематично. По-скоро тук в тази книга така се получи, че текстовете са в философско размишление, свързано с естеството около нас. И може би, тъй като се натрупаха доста такива текстове, може би оттам идва впечатлението на страничния читател, страничния наблюдател, че има някаква промяна, някакво натрупване. Вероятно е така. Аз лично не го осъзнавам по този начин, но сигурно е така. Река. Под белите си куполи снегът е осветил зелената си църква. Иконите на пролетния свят започва да изписва тойте първа в образ на бълбукаща река, която жадно от леда излиза и бавно се разлива по брега, за да оглади жълтата му риза. А после кипва синята и кръв, оранжеви прииждат ветровете, сухание на лято, като стръв, подмамват я да тича към морето. Но щом в параклиса на есента запали слънцето червени свещи, посипано с пурпурни листа, изтива пак челото и горещо. Студът нахлува в нейните гърди, звънят като камбани дъждовете и призовават речните води обратно под църковните кубета, да румолят в притихналия свят, от храма злите духове да гонят, додето снегове го осветят и го изпишат в ледени икони. Цял живот наблюдавам природата и винаги съм това, на което най-много съм се възхищавала в живота си, е тя. Защото тази мъдра хармония, която носи природата, независимо от климатичните катаклизми, от промените, от етажите на възрастта, в които ние влизаме, излизаме, гмуркаме се. Това е някакси за мен е символ на вечността. Тук не става въпрос изобщо за пейзажна лирика, както би могло да се предположи, като говорим за природа. Има го даже и този сатиричен елемент, той разбира се е горчив. И аз за това ще прочета стихотворението Албинос. Знаем, че в природата албиносите, както при хората, така и при животните в животинския свят, са рядко явление. И обикновено, когато говорим за бялата лястовица, свикнали сме от Йовков още, ние възприемаме като символ на надеждата, като символ на чудото, като символ на възраждането. Тук в това стихотворение съм се опитала да видя през очите на самото същество, на самото животно, в случая бялата лястовица, на нея как изглежда света. Албинос.
Вродена ми е рядката мутация. Повреда в генетическия код. Излюбих се в гнездо на лястовици, но забезкрил живот. Чупливи са крилата и опашката. Перата ми са бели като сняг. За чуждите съм просто лесна плячка. За своите съм враг. И в ятото едва ли ще остана на есен, щом отправи се на юг. Поне да можех като бяла врана да презимувам тук. Да бях родена като бяла мишка, обект на строг, научен интерес. То опитите с мене да се впишат в световния прогрес. Не зная чудо или аномалия е да си лястовица обинос, но като изгнанник в птиче тяло съществувам под въпрос. Цяла вечност, откак си една земетръсна въздишка, ала синият час на мъглите е твоят спасителен срок. Още можеш да скриеш лице в полите на Витоша, да заровиш очи в деветия облак на Бог. Но преди доста години бях чела, дори не помня къде, в някакво научно списание за този деветия облак, който всъщност с изненада тогава аз разбрах, че в метеорологията си имат някакъв, може би, техен вътрешен начин за обозначаване на облаците, така както има различни видове облаци. И ако да кажем облак номер едно е този, който е най-високо, над 10 000 метра, който се образува, този белия, красивия, перестия облак, който ние съзърцаваме долу от земята, деветият облак е този, който е най-близо до земята, този, който е буреносния облак. От който идват дъждовете, но от който идват и бурите, и грамотевиците. И всъщност, когато търсех заглавие за книгата, се сетих за това нещо, проверих го още веднъж и реших, че, разбира се, консултирах се и с Георги Константинов, защото той беше плътно до мен в финалната права. И той много хареса това заглавие, когато разбра откъде идва. Имаше различни варианти, но накрая се спряхме на това и се радвам, че го направихме. Галина Вълчева е доктор по литература с множество научни, литературни и журналистически публикации в страната и чужбина. Научните интереси са в областта на литературата за подрастващи, литературната история и критика. Писането на поезия за мен поне си е вид изследователска дейност. Човек никога не знае, когато посегне към даден текст, към даден образ и тръгне да го развива, какво ще се получи. И всъщност пътя, който извървяваш от идеята, от образа до финализирането на един текст, е много подобен на едно научно изследване, което правиш. Той си е търсачески. Понякога се налага да се ровя в речници, да търся етимологии на думи, да чета за случки, за, как да кажа, дори за природни явления. Случвало се и това. Така че за мен няма кой знае каква голяма разлика и мисля, че двете неща биха могли да се допълват, ако човек така има чувство за мярка, т.е. знае къде са границите на нещата. Мисля, че по-скоро е плодоносно такова сътрудничество, отколкото да се бият двете линии.